Така, здравейте на всички, аз съм Наско 27 и това е следващото видео от моята поредица. Така, сега тук съм ви подготвил един Giant Chest и Clan Chest. Така, нека първо отворим Giant Chest. Видим какво ще изпадне. Така, Gold, Archers, Rocket и 175 стрели. Ще ги апгрейдне сега Clan Chest. Така, Gold, Fireball, Goblin Hut, Guard, Mirror, Dark Prince, така и Royal Gigant. Така като цяло горе-долу не съм доволен на този Clan Chest, защото просто не се пада нищо, какво ви кажа. То дали ще му стигне парите да апгрейдна всичко. О май гот. Giant Royal Gigant на 7. Добре. Вдигаме много левел. Добре, това беше много левел. Така, както виждате, вече съм на 7 арена и стана някакъв апдейт, при който станаха 410 диаманта Giant Chest. Така. Това сме събрахме го. Нека да изгледаме този батъл. Или барбари ни пускахме? Не. Цяло не съм кой знае колко доволен от този Clan Chest и Giant Chest, защото просто се паднаха нищо интересно. Да, малко лево, че стигнахме до 8 лево, за да имаме после за турнамент. Тук Valkyria, ние пуснахме отзад в Fire Spirit. Тук си казах първо, какво ще представя на толкова на Форманс и аз просто тук ни Fire Spirit. Това бомбърче съответно и така. Беше този интересен батъл, защото ние не бяхме закосвали кола, пък той съответно нямаше какво да и ние направи тук по колата. Тук не стрели. Ето сега тук стрелите ги пускам. И сега Skeleton Army. И отново Fire Spirit зад него. Тук сега зад и тук на Форманс. Защото да ме Alloy DX. Тук не бутна кола, аз просто казах, трябва да я бутна линия. И тук принца просто. И той взе колата. И сега тук един Giant Skeleton, аз веднага отзад лик барбарени. Изчаках просто стрелите. Тук се справихме добре. Сега тук малко леко мислях запада, ама спукнах после Fire Spirit. Тук сега виждате Operator Wizard и сега Goblin Barrel.
Ето го Гоблен Барела и 2 на 1. Така, хора ми с това да бъде от видеото. Надявам се това ви е харесало. Ако така, харесайте, коментирайте и се абонирайте за канала ми. И до скоро.